Здравейте, господин Найденов. Благодаря ви, че приехте поканата ни първо да участвате в предаването Спорт Плюс. Първо, как сте и с какво оползотворявате свободното време? Благодаря ви на вас, че се сетихте за мене. Свободното време мога да кажа, че така интересувам се, гледам волейбол по, основно, когато мога, нали, когато имам възможност. Това ми е основното. Наблюдавам и чужите първенства. Просто се интересувам как се развиват и нашите състезатели в чужбина, които са, когато ги дават, нали, по, и в руското първенство, и в полското. Нали. Така, това ми е основното, мога да кажа, занимание. Другото, така, когато бях почивка лятото, се занимавах с плажен волейбол в Италия. Така, мога да съм даже така щастлив от цялото развитие на събитията, защото тази почивка така ми се отрази добре, мога да кажа. И така се чувствам възстановен, така че пак съм свързан с волейбол основно. Вече от една година, както и вие споменахте, сте встрани от волейбола. По-различен ли е малко погледа върху нещата? Ами да, така когато човек вече стои отстрани, наблюдава първенствата по-спокойно, нали, не е концентриран върху един отбор само и самия мироглед вече е по-различен, така че доста изводи си направих, доста неща, които когато си треньор нямаш толкова време да се вгледаш в нещата, така че това беше една, пак повтарям, ползотворна почивка за мен. Със сигурност сте гледали представянето и на мъжкия ни национален отбор, предполагам и на женския, на олимпийските квалификации. Двата отбора, за съжаление, не успяха да се класират. Първо, нека започнем от там разговора. Какво губят и мъжкия, и женския волейбол от това, че за втора поредна олимпиада не могат да участват на игрите? Ами, как да ви кажа, губи се винаги, когато не участваш на олимпиада. Най-важното за мен е да се направят правилните изводи, защото това е вече втора олимпиада, която не се класираме, и да се продължи да се работи по този начин, така че наистина отбора за следващата олимпиада да бъде готов да се класира. Така че надявам се тези две отсъствия да са дали така малко енерция на ръководителите на волейбола и на хората, които работят, и треньори, и всякакви деятели в волейбола, че трябва нещо да се промени. Сякаш дойде време вече за тази промяна. Да, времето е дошло, надявам се да стане и да се направят едни много сериозни изводи от тези две отсъствия, за да може за следващия вече олимпийски цикъл и за следващите квалификации ние да сме максимално добре подготвени. Така че има и положителен ефект до някъде, нали, след като не успяхме да можем да си направим най-добре равносметката, да не се заблуждаваме, че, нали, като взимаме квалификации и така нататък, и така нататък, това е най-важното. Мисля, че има много по-важни неща. Връщайки се към квалификацията в Берлин, каква е вашата равносметка, какво беше нивото на отбора и защо не успя да задържи това ниво в няколко последователни срещи? Аз мога да кажа само хубави думи за това, което показаха момчетата. И там след европейското и предните години, когато съм коментирал така самата установка вътре в отбора, без да съм запознат на 100%, но все пак имам информация, просто се губеше тази нишка на този колективизъм вътре в самия отбор. И това беше голям проблем според мене. Като човек, който познавам всички състезатели и са минали през мене и ги познавам като хора и менталитет, просто си личеше предните и европейско, и по-предните години, нали, и световното, че някак си се губеше точно тази колективна игра. Това, което ми направи впечатление в Берлин, е, че там играха като отбор.
това, което аз така исках да го видя. И това е един добър показател, че и по-опитните, и младите момчета явно са осъзнали, че трябва да бъдат едно и всички да изпитват удоволствие от играта, за да може наистина да се постигнат резултати. Поменавал съм го, че дори когато наблюдаваш другите отбори, нали, дори отбора на Франция, отбора на Сърбия, нали, просто виждаш тази емоция и това желание от всеки в изразите на лицето му, че той иска да победи. Това нещо го липсваше в предните, нали, така, турнири. Но като на този турнир просто беше удоволствие да наблюдавам едни стезатели, които се радваха и изпитваха удоволствие от играта. И бяха едно. И за това просто показахме много хубави мачове. Да, наистина, може би с времето това нещо, което така се губеше, не можахме да го... То се наслагва и може би от един път, нали, беше трудно да се възстанови напълно. И затова не успяхме така да си повярваме напълно, нали, че можем наистина да победим всички отбори, както го и показахме. Това беше най-важното за мен. И сега дори с отсъствието на някои за новия сезон, нали, стезатели основни, аз мисля, че младите плюс подготовката, която според мен е, всеки така треньор се опитва да бъде максимално добре, това е желанието да играеш вътре, да се раздаваш за всяка топка, за всеки стезател, да си помагаме да бъдем един колективен спорт. Все пак вие сте наставника, който за последно води мъжкия национален отбор на Олимпиада за това знаменито четвърто място в Лондон. Били сте на подобна позиция точно за да държите колектива заедно. Кое е толкова трудното да се сплоти по този начин толкова различни характери? Ами трудното е първото нещо, което съм го казал, това е малко нашия менталитет. Много път съм го споменавал, че дори една Сърбия, която е до нас, техният менталитет е съвсем по-различен, докато при нас винаги има някакви така конфликти, някой недоволен, все нещо има както, както не трябва да е. И затова винаги се така получават някакви такива нереални резултати от това, което отбора може да постигне. На Олимпийските игри наистина това успяхме да го направим. Успяхме да се сплотиме. Успяхме всичките да бъдем едно. Казвал съм го много пъти, че това беше в основата на успеха. Защото тези момчета могат. И когато са едно и всички искат да се раздават на максимално и си помагат, можем да постигнем много, както го показахме и тогава. След всички разправи, след всички скандали и така нататък, отбора се обедини и показа, че може да играе на много високо ниво. Сам засегнахте темата с менталитета. В тази връзка, според вас, по-правилният избор за наставник на националния отбор е да бъде българин или да бъде чужденец, доказан специалист, какъвто беше Силвано Пранди? Ами вижте какво? Трябва просто решението да бъде принципно. Трябва да се, както се казва, да дойдат вече новото ръководство, както, нали, има, така, отиват на там нещата. Да седне този треньорски съвет, който ще бъде, според мен, много по-реален и вече ще се решава от няколко човека, не само от един човек, кой ще бъде и кой няма да бъде. И вече да се гледа принципно, нали, кандидатурите на всички треньори, кой какво е постигнал. Нали, естествено, всеки ще има някаква идея как за развитието. Нормално всеки треньор ще има такава концепция. Нали. Нали, но много е важно да се види този треньор последните години, нали, какво е постигнал, какво е и с национален отбор до някъде и на клубно ниво, нали, на основно национален отбор. Така че трябва много така принципно да се гледа, защото е много сложен казуса. И вече те трябва да преценят дали ще е българин или чужденец. Естествено, аз винаги съм държал да бъде българин. Винаги съм го държал това нещо, така че продължавам да съм на това мнение. Но трябва много така нещата да се обмислят
И аз мисля, че ще го направят, нали, така, по най-добрия начин, новите хора, които трябва да решат. Но пак го повтарям, трябва да се гледа много принципно върху нещата. След като вече стана ясно, че Силвано Пранди няма да продължи да води тима, се заговори и вашето име, че вие може да станете евентуално национален селекционер. Вие бихте ли откликнали положително на една подобна покана? Естествено, все още нямам идея как ще бъде цялата процедура, нали? Но ако трябва, нали, да си подавам треньорите там, нали, кандидатурата и така нататък, естествено, че ще си подам и моята. Така че нормално е, нали, след всичко, което се е случило последните 10 години, нали, да си подам и моята кандидатура, но пак повтарям, вече там трябва да се реши много точно и принципно. Защото този цикъл е много важен за нас нататък. Заговорихме вече и за промяната в българския волейбол и в началото заглатнахме, че и според вас тя е наложителна. Дори и според вас не закъсня ли малко тя? Ами закъсня. Закъсня, но по-добре късно, отколкото никога. Така че една така промяна не е само тук. Всяко на отношение, нали? Защото аз съм бил на принципа и като треньор, че не може един треньор да бъде 10 години в един и същи клуб. Както направих и в Марек, нали, постигнах всичко и то много над това, което сме очаквали и така нататък. Но в един момент човек трябва да прецени, че вече е изчерпан за този клуб, нали, или за някаква организация и така нататък. Така че беше наистина време да се направят тези промени, защото се вижда, че нещата не са стабилни. Любо Ганев ли може да бъде тази обединителна фигура според вас, която да структурира цялостно развитието на волейбола? Ами за сега мисля, че Любо е така най-добрия вариант, нали? Като се има предвид, че мисля, че и самото решаване на всички проблеми ще бъдат много по-демократични. И хората, които ще влезат в този управителен съвет нов и изобщо хората, които ще работят в тази федерация, ще бъдат хора, които ще мислят за волейбола, ще бъдат хора бизнесмени, които ще са независими и могат само да помагат, нали, и да се решават нещата от всичките, нали, а не да се решава еднолично. Така че Любо ще бъде човека, който наистина ще обедини. Съм сигурен, че ще помогне много и с финансово, и с хората, които ще влезат също в управителния съвет по същия начин. Но се надявам всичко да се решава заедно, да се събират, да се коментират проблемите, да се осъждат. И мисля, че така ще бъде, за да може да се развиваме. Видяхме, че станахме свидетели на безпрецедентна случка, в която Левски и ЦСКА се обединиха в каузата да се постигне подобна промяна. Това говори достатъчно за проблемите и вътре в самите клубове, не само в националния отбор. Как виждате в момента развитието на клубния волейбол у нас? Ами вижте, аз мисля, че клубния волейбол се развива не лошо. Хубавото е, че така се появиха и други клубове, които имат финансови така добри възможности, като Пазарджик, например. Това дава един стимул и едно развитие в вътрешното ни първенство. Винаги трябва още, нали? И според мен трябва все още така доста клубове да успеят по някакъв начин да вдигнат финансирането си, за да могат да се привличат и по-добри играчи, да запазваме част от играчите, които отиват в чужбина, но не са на нивото на Каем, на Цецо, на тези играчи, които, нали, България не може да си ги позволиш. Но има много състезатели, които не играят на такова високо ниво и могат да бъдат задържани в България. Това ще е наистина един трамплин и за младите, когато има по-силно първенство. А това не е невъзможно. Аз това го говоря от много години.
Надявам се, че така и с тази промяна федерацията също ще се опита по някакъв начин да помогне. По някакъв начин. Виждаме обаче, че най-добрите отбори са от Пазарджик, от Бургас. Къде са на картата Левски и ЦСКА, грандовете на българския волейбол? И какво е вашето обяснение, че клубния волейбол се развива по-добре извън столицата? Ами вижте, това е един принцип дори в Италия, нали, че волейболните отбори повечето са в малки градчета, където самия град има волейбол, правят абсолютно всичко за него, нали, като почнем от община, нали, като започнем от спонсорите, които искат да помагат, защото са в самия малък град, нали, и нещата са много по-лесни. И затова така се получава в момента, защото София в момента е един голям град, с много, много спортове и става много по-трудно да намериш спонсор за волейболния отбор, защото има и футболни много, и ЦСКА, и Левски, и Славия. И защо е много по-трудно в един голям град като София да се намерят спонсори за волейбола. И това е една от големите причини. Второ, общината също не може, колкото да има желание, тя не може да финансира 50 клуба, нали, по волейбол. И затова нещата са малко по-трудни тук. В това. Да, Левски и ЦСКА са наистина, това е историята, да се казва, на българския волейбол. Но се получава точно това, което е много-много години преди това е измислено в другите държави, нали? А въпросът с базата, с материалната база, как стои според вас? Еми, горе-долу така се получава и по същия начин, когато казах и за това. Значи, много клубове, много бази, някои от тях са, както на Левски, на ЦСКА, нали, са бази от преди много години. Естествено са били собственост на някой си, после на така и става едно така много сложна ситуация. Но мисля, че при една добра воля така от ръководството може да се постигне специално за ЦСКА, защото там е големия проблем. Нали? Те са да се постигне някакъв консенсус, да може да този отбор да има собствена зала някъде да работи, защото това наистина не е нормално. И в такива условия как може да се накара един млад състезател да влезе в залата, да започне да тренира волейбол? Еми трудно е, да. Но трудно е, но повечето така клубовето сега и Левски, и те, нали, си правят зала, което ще бъде добре. Повечето така клубове в провинцията вече си имат така обособени, не лоши спортни съоръжения, на които могат децата да работят. Докато единственият проблем остава тук, нали, с София, като по-голям град, с много клубове. Знаете, че Левски и ЦСКА, това са си не само София, нали, да, но защото са тук в София, те са клубове, които са си клубове, великите клубове. И всички деца, нали, всеки си има такива, нали, както се казва, семейни предпочитания, едните са лескари, другите са секари, така че те винаги ще имат деца, които ще искат да играят. Едните в ЦСКА, другите в Левски. Въпросът е, пак повтарям, да се подобри тази база, която е необходима, за да може да има още повече. Преди малко засегнахме темата с младите състезатели. Според вас има ли точна формула, кога един млад състезател трябва да излезе да играе в чужбина? Значи това нещо много пъти така сме го дискутирали. Аз съм малко на принципа, че не трябва един млад, все още не готов състезател да отиде в чужбина. Защото първо така се подценява от всякъде работата на българските треньори. Той не играе там. Той само тренира. А имате предвид, че няма значение дали играеш в българското първенство. Ако играеш в българското първенство постоянно, нали,
самата игра, самите мачове на тебе ти дават друго самочувствие, друга увереност, нали? Докато само да тренираш и да стоиш на пейката, дори да тренираш и в Тренто, и в Модена, и в Перуджа, нищо няма да се получи според мен. Така че тези състезатели, които отидат в чужбина, дори и млади, може и на 19 години да си, нали, трябва да играят. Ако играят, няма нищо против да отиде на 18 години. Нали. Но ако стои само да тренира, това е губене на време. Нека ви върна малко и към паметната 2012 година, игрите в Лондон. Връщайки се назад във времето, така, кои са първите спомени, които нахлуват в главата ви за тези Олимпийски игри? Ами те, спомените са много. И ще бъдат вечни, защото наистина тези спомени са много-много силни. Гордостта от това, което постигнахме, удоволствието, че една България, която беше отписана, мога да кажа, никой не ни слагаше изобщо в сметките, ние успяхме да победим всички и да стигнем до... За съжаление, можеше и медал да спечелиме, но и това нещо, нали, пак е. И даже имаше така там един италиански шеф, даже в Международната федерация, мой приятел, казваше: вие българите сте много интересна нация. Когато никой не ви очаква, вика, вие тогава, вика, изненадвате всички. Викам ми да. И така че тая гордостта от това нещо, да се, как хората те посрещаха, как се радваха, чувствахме се, че цяла България се гордее. Даже имаше така от други страни отзиви, как и българите, как се радват. И това е нещо много, много така, не мога да си го обясниш даже с думи, как го усещаш вътре. Удоволствието от това да представиш България в един тежък момент, ти да бъдеш на върха, удоволствието е невероятно. Чувството просто е... Така че това е така най-големия спомен. Те много неща могат да се кажат, нали? но това е много важно. Така и да защитиш България по най-добрия начин и се чувстваш горд. И може би към финала на нашия разговор, кога отново може да видим Найден Найденов отстрани на терена? Ами, не мога да ви кажа. Надявам се да е скоро. Надявам се да е скоро, защото, както казах, така тази почивка ми се отрази добре, но усещам, че вече трябва да наистина да започна пак така. Имам вече желанието, мотивацията да започна пак да работя, да се занимавам. Надявам се да е скоро, защото малко е и тъжно, ако не се получи, защото съм... Никога не съм обичал да се парадирам с, нали, това, което съм постигнал и така нататък. Повечето ме познават. Но все пак с това, което съм постигнал за всичките тези години, да стоиш така, нали, да бездействаш, не е хубаво за българския волейбол. Така мисля аз. Нали. Не само за мен, за който и да е треньор, нали, който е постигнал нещо. Така че ви пожелаваме съвсем скоро да може да се захванете с това, което ще ви носи удоволствие. Благодаря много за този разговор.